Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които изпращате на нашата електронна поща. Интересен въпрос изпраща Мирослав Петков, който се интересува от това, защо Мерцедес всъщност е единственият отбор, който има различна форма на носа, използва по-тесен нос, заедно и с Торо Росо, които обаче по-скоро са го взели от Мерцедес, от всички останали отбори. Каква е причината само Мерцедес да върви в тази посока на развитие, а всички останали да развиват предната част на колите си по друг начин? Причината е, че в крайна сметка Мерцедес използват тази концепция от няколко сезона и при положение, че да, аеродинамиката се променя много сериозно в 2017 година, все пак те използват като база всичко, което имат като аеродинамични елементи, като аеродинамична концепция от последните години. Няма как изведнъж да захвърли всичко, върху което си работил, което си подобрявал и си надграждал над него и да тръгнеш в една съвсем различна посока. Рискът е огромен да сбъркаш, рискът е в това, че ти не можеш да постигнеш резултатите, които имат останалите отбори, работили в друга перспектива на своето развитие. И затова Мерцедес стъпка по стъпка от 2014 година, дори от 2013 година насам, работят именно в тази посока на развитие. Тесен нос и създаване на аеродинамични потоци в предната част на колата около този нос. Докато при немалка част от останалите екипи носа се използва като структура, която затваря един въздушен поток, който отива към пода на автомобил, ускорява се, налягането му пада, създават се сили на притискане към пистата. Просто избрана е вече веднъж една посока и тя се оптимизира до степен, до която според мен останалите много трудно могат да достигнат, ако примерно пък и те сега тръгнат да изграждат колите си по начина, по който това прави Мерцедес. Торо Росо наистина много внимателно, вероятно са изучавали структурите на останалите отбори през последната година. По време на представянето на колата, Джеймс Ки каза, че те са изследвали 5 различни конфигурации на предната част на автомобила и са решили, че това, което има при Мерцедес и сега, което има при тях, всъщност е най-печелившата концепция от гледна точка на продължаващо развитие в следващите месеци. И двата автомобила са с близка структура, не само като форма на носа, като дефлектори, като дифузиори в по-задната част на автомобила, но са и с еднаква структура на предните окачвания, например, за да не се пречи на турбулентния поток, който отива към радиаторите, към пода на автомобила в горната му част. И двете коли имат окачване максимално близко до хоризонталната плоскост на разположение над пистата, като то се постига с едни съвсем малки скоби, едни малки рамена, които го извеждат от главините. Така че близка е тази концепция и както виждаме при двете коли дава добри резултати, защото това, което постигне Торо Росо в началната фаза на сезона, съвсем не е лош резултат.